Здравейте, приятели, здравейте, скъпи членове! Къде се намираме? Точно мястото, вие знаете, тук е много известно. Бостан пазара се казва квартала. Сега, вчера доста коментари получих от вас. Дени Славя, защо не показваш магазин за ядки, локуми и да видим лещика, семките, колко струват? Ето, аз живея в този квартал, приятели, хванах камерата и дойдох и да снимам. Това място много знаете. Приятели, от тука пеша даже, като идват автобусите, пеша даже може да вървете към пътя, където пътя за Ераста. От тука, приятели, 200-300 метра, ще ви покажа сега един магазин. От тука, Бостан пазара, като тръгваме, 300 метра, само направо, след това Ялчин Куриемиш, ще видим, приятели. А, чакай, пак съм го забравил да кажа, приятели. Да ударим един палец, палеца нагоре и да се абонираме канала. Се продължаваме за вас да информираме. Да, знам, прическата как е, хубаво е, газарско шугарко. Така, приятели, от тук пътя за Ераста хващаме, където края на улицата Ердоган магазин. Много добре знаете къде се намира. Вървиме, я да видим сега ядките, как са актуалните цени. Дели Славе, синема ядките. Хайде, време да видим ядките. Така, както от Бостан пазара вървяхме, ето, Ялчин Куриемиш, приятели, и аз близо от тук живея, от тук пазарувам, хубави са, вкусни и изгодни. Ето Ердоган маркет, оттам ви замам и от тук ви замам. Така, нека да влизаме Ялчин Куриемиш, да видим вътре какво има, какво няма. Ето собственика, здравей! Пошвалук. Така, нека да видим магазина сега, приятели. Тук има сода, след малко ще ги видиме. Започваме с какво? Черен кимьон, приятели! Така, ето, черек от уя. Кач пара, ето, 80 лири. Черек от уя, това знаете, приятели, черен кимьон, много полезно, 250 мл. И, приятели, тук през седмицата доста хора идват и на уикенда също. Ама преди това, ето, Махмуд Агата, приятели, това много известно, това много обичате, тук като посещавате, приятели, Махмуд Агата, 90 лири, вътре има 36 броя и чашка има, приятели. Хоп, продължаваме. Сиязетин, ето, маслините, 80 лири, на Мармарамен лик, тези зелените, 70 лири. И натукаш, хубавото качеството, е тези Мири Алексиева много обича, и тези са наскара, не сече. Да, пак зелени маслини, 8 лева. И стъклено, което е много хубаво. Така, като гледаме магазина, доста е голям. Сега почваме с първо с какво? Кабак чекирдей. Ей, тези много обичам да чопли аз. Ето кабак чекирдей. Колко е на килограма? 120 лири. 12 лева. Тука с лева, с лири и евро може да плащате. Ето, солени фъстъци. Ето, когато гледате матч, приятели, може да вземете и даже може да пробвате от тук. Да. 9,90 лева, приятели. А също, хората, които имат с много сол проблеми, ето, без сол, същата пара. Всичко с етикети, машалла. Аз обичам солените. Така. И тези, които виждаме, за такъв, като гледаме матч от това царевица, като чипс, качпара, 5,90 лева. Също турско кафе има с диня и филтра кафе също има. Днес кафе 3-1, мирив 1, кетчуп, майонеза и след малко ще видим и тези. А това много питате, приятели, хаштан мъж фасулие, съварен боб, 3 лева. Той ден е слаб, като яде много милиаска. Така ли? Леблеби, приятели, в Турция много известно леблебито, знаете. От Чорум 7,50 лева на килограм. На килограм. Пак също други сортове има. И ето, ето. Които ги обичам аз семките. Тези. А тези са с сол. 6,50 лева, приятели. Когато пиете бира, мача. Скоро, нали, има Манчестър Сити и срещу кого беше? Интер. Като гледаш мача, приятели, какво правиш? Чуп, ядеш и бира на здраве, гол! Мача, знаете, Истанбул. Така, ето тези, приятели, колко това?
69 лири. 6 лева 90 стотинки. Продължаваме. Ето тези също много обичам аз. Чипс фъстък. 7 лева 80 стотинки. Ето тези. Аз като живях в България много обичах да ям такива. 6 лева 90 стотинки. С сос. Така, ето. Супер коктейл. Значи, коктейля какво има? 19 лева 80 стотинки. Ето, както виждаме, приятели. Тук даже като идвате, може да пробвате. Всичко, кажу, мъжу, орех, бадеми. Всичко може да хапвате. Вие постоянно казахте. По улични магазини, по улични места, защо не показваш Тенислава? Защо не показваш българите, когато посещават Бостан пазар там? Защо не показваш? Ето! Ето! Айде, продължаваме сега. Камерата ми е такова. Камерата има такава опция. Много пищиш, вика. Също, чий кажу. 19 лева 50. А, коктейл. Супер коктейл. Цената 19 лева 80 стотинки. Продължаваме, приятели. И също долу коментирайте. България как е? Ето, кавро от мъж кажу. И тези са много вкусни. Кажуто 17 лева 90 стотинки. Приятели, продължаваме. Виетнамски кажу. Видяхте ли, приятели, виетнамски кажу? Ето. Кажу от Виетнам. 250 лири. Кажу от Виетнам, машала. Бадеми, приятели. Ето. Сурово бадем. 18 лева 90 стотинки. Ооо. И тези. Много ги обичам. Машала. Наистина много вкусно. Кач пара. Няма да видиме. 18 лева 90 стотинки. От тук също торбичка. Може да ви вземете, може да пълните торбичката. Така. Шам фъстък, приятели. Шам фъстък. Значи, шам фъстъка доста сортове има, приятели. Тук 295 лири, тези, които виждаме, от Антеп. А също има още един, който аз ги обичам повече. Фъстъка, шам фъстъка, който е от Сирт. Ето, 29 лева 50 стотинки. Тези наистина много обичам. Лишника, приятели, Тузлу фъндък. Тези, като сравня тези или тези, аз обичам повече тези солените. 17 лева 90 стотинки. Я да видиме. 17 лева 90 стотинки, приятели. Колегата, собственика, казва долмалък фъстък. Ето, тези от България като идват, много харесват, приятели. 12 лева 90 стотинки. А също това, приятели, точно еко коктейл, економичен коктейл, точно за мачове. Когато пускате мачове еврофутбол, не, такива неща не дай да правите, приятели. 9 лева 90 стотинки. Ето, економичен коктейл. Да, ето, драже. Бадем драже. Тези много харесвате, предполагам. Тези, приятели, ето, с портакал даже има. И това е с шоколад. Това е битер, лешник, също с бял шоколад и също, ето, машал. Доста варианти има, приятели. Мира Алексиева обича, обожава от тези. Ето, желибон, арибо. Кач пара, приятели, 16 лева 90. Машал, има и микс, има и други. Така. Приятели, тук като идвате, значи магазина има ядки. Черен кимьон и какво видяхме, кетчуп, майонеза, там мастините с варените и също има поправки, приятели, който, ето, шам фъстъка също може да ви вземете от тук. Ето, люто, хората, които обичат, също може да ви вземат. Кимьон, сумак, сумак, приятели, много люто. Да знаете, сума. Долу ще оставям пак локацията, ще фиксирам. Зердечал, приятели. Когато нещо настинете, зердечал, нещо... Абе, много хубаво нещо, много помага. Един чай така, черен чай, зердечал, лимон, мед. Опа! Супер! Така, приятели, тук също от села до каране има орис. 200 лири, ако не греша, това 5 кг. Има и също различни. Леща има,
зелена леща, червена леща. Ето. Значи, приятели, продължаваме. Локума и вашия любим там какво сладкиши след малко ще видим. Ето, приятели, ето този стек, лимонадата, 120 лири. 120 лири. Ето, 1, 2, 3, 6, качка. 6, 6, 12, 120 лири, приятели. Така, я да видим локума. Локума от тук също може да ви вземете. 5 лева 90 стотинки локума на килограм. Има и други сортове. Има различни. Ето тези. Джезерия, мезерия, всичко има. Ето, приятели, с лешник. Супер. Машалла. А, да видим сега тук. Тези момента не са май сезона, обаче много вземат и от тези. 150 лири. Ето, Мери Алексеева много обичал от тези. 150 лири на килограм. А, ето. Султан изюм, приятели. Султан изюм. Тези, приятели, на килограм 6 лева 90 стотинки. Когато нещо диабетично искате и също предлагат, тук, приятели, килис изюм, 7 лева 80. Значи, приятели, доста хубави неща има. Енгинар сиркеси. Ааа, алъч сиркеси, джевис сиркеси. Ааа, има оцет от ори. А? Машалла. Машалла. Кач пара е бу джевис сиркесин? 35 лири. Значи 3 лева 50 стотинки. Като идвате, приятели, тук. И също има други сортове, ще видим. Сега, ето. Тези сладки ще много питате, приятели. Туршия също има, приятели. Туршия! Машалла! 5 кг, кач пара? 60 лири. Приятели, естествено, тук по-бюджетни са цените. Тук 5 кутии локуми. 5 кутии локуми, 85 лири, приятели. Сексен беш. 5 кутии, приятели. Ето тук по 30. Така. А вашия любим сладкиш, който обичате, приятели, ето, кестен с шоколад, 40 лири. 40 лири. Машалла. Я да видим тук. Хурма. Машалла. Дубъл кудис хурма. Значи дубля вкус, приятели, на килограм 18 лева 90 стотинки. И тук цената също виждаме. А, ето, машалла, и тези на тази марка, наистина тукаш, доста качествена, доста хубава. Нека трябва да трюкаве се. 23 лири, 23 лири, турското кафе. Машалла, има и горещ шоколад. Ето, приятели, това нещо, кайси, много помага. Много помага за всичко. Вие ме разбрахте сутринта, нали, посещаваме постоянно. Как се казва това място? Аз го наричам Кенев. Вие допълнете. Ето, приятели, когато искате, приятели, суджук. Ама това е друг тип суджук, който дава много енергия. Много енергия, много нещо. Кач пара 120 лири на килограм. Тези куру ерики. Силива ли беше ерики на български? 9 лева 50 стотинки, ама това наистина много полезно. Сухо ли, как се нарича това на български? 9 лева 50 стотинки, ама това куру ерик, пробвайте, наистина много вкусно и много полезно. Значи, магазина много лесно място, Ялчин куру емиш, като посещавате, приятели. Вашия любим продукт какво е? Черен кимион, също имат, приятели. Тука Махмуд Агата имат нар екшири сос. Буна фията нека да раби? 40 лири. 40 лири нар екшири сос. Естествено, имат и баклава, приятели, когато има това, петък, събота, неделя, повече стока имат. Ето, чам козалем джуно, това групата много, много питате къде има. Ето, 60 лири. Това, ето, виж какво са писали. Полезно за белите дробове. Това много хубаво, приятели. Значи тук има и зехтин. Съзма натурел зехтин, приятели. 400 лири, приятели. Ето, тенеки, ето, виждате, 40 лева. Тук и други сортове също има. Машалла. Оцет както искаш, нар. Оцет от нар. Машалла. От орех пред малко видяхме. И от енгинар също има. Ама това алъч какво е, не знам. Но и това много препочитат да ви вземат. Приятели, тук магазина като идвате. О, това качпара? Алтенес качпара, бе? 25.
25 лири. Значи, приятели, магазина, видяхте къде се намира. Ялчин Куриемиш. От складовете, Бостан пазара, като тръгвате. А, чакай така. А, кара до. Така. 3 литра, качва рабо. 30 лири. Значи, ето. Нещо с нормални цени, място искахте и аз синема. Благодаря на него. Тук е магазина, също като посещавате. И колегата също ще видите. Ялчин Куриемиш, приятели. От складовете, там, където вие наричате Бостан пазаре, като тръгвате пътя за Ераста. Оп, тук ще видите Ялчин Куриемиш, също може да посещавате тук. Движението тук много бързо такова, много бързо всичко. Абсолютно всичко. Ето, от Пловдив колегите минаха. Ето, Ялчин Куриемиш, приятели, като посещавате. Вие поискахте, Денислава, покажи ядките, ядките. Ето ви е ядките. Най-били са, това магазинче имаше, сутринта дойдох и казах, хората искат видео, ти съгласен ли си? И той каза, да, ето аз дойдох, синема. Сега, аз какво искам, палеца нагоре и да се абонираме канала, ето ви е ядките, долу ще оставя локацията. Останете с нас, чао, толкова, Ялчин Куриемиш, приятели.